гърми трещи над Софийското поле. Ние обаче искаме да чуеме вашата дума. Използвайте ефирните телефони, а в студиото сме заедно с журналист от 24 часа Кристина Кръстева. Да поговорим за това, което опозицията се кани да напише като мотиви към темата сигурност и да внесе вот на недоверие към кабинета Борисов. Три. Аз прогнозирам, че те ще включат мотиви не само от вътрешната сигурност, т.е. ще атакуват не само вътрешния министър Радев заради поредицата от неуспешни акции, но и ще добавят трагично загиналите летци военнослужащи, т.е. ще има критика към военно министерство. Почти съм сигурна, че ще включат и здравното министерство. Защото ще кажат, и то си е така, че политиката по здравеопазване също засяга пряко всеки, оцеляването и сигурността на всеки човек. Ама в петък не се случи дебата за здравната карта, изслушването на министъра в рамките на парламентарния контрол. Не се случи и това да бъде сменен Камен Плочев, шефа на НЗОК. Да, защото до края на председателството остават само 12 дни, от които една малка част са пленарни и те са длъжни да атакуват, докато прожекторите на Европа са включени тук в София. Мисля, че за това засилиха, те хванаха един формален повод, вкарването в последния момент на три допълнителни точки и решиха да направят един ефект, като излязат от залата. Неглижира ли ГЕРБ опозицията с поведението си и това, което казват и Цветанов, и другите от парламентарната група? Не, в никакъв случай. Аз дори съм си мислила не веднъж, че докато в първия мандат на ГЕРБ, в 41-то Народно събрание, те тогава нямаха и този опит и бяха много невъздържани и директно и се държаха спрямо опозицията от позицията на силата и по-пренебрежително и така, както казваш ти, провокативно. Но вече в 43-тото и особено сега в 44-тото Народно събрание, тона, който отправя ГЕРБ, е доста спокоен, културен. Не бих казала, че има дори зрънце провокация. В петък, преди да тръгне за Благоевград, хванах Цветан Цветанов пред парламента. Нека да видим какво ни каза, след което да коментираме тук стоято. Те повече се чува в техните така реплики към управляващите, че маш искат цялостна оставка на правителство. Абе, вие видяхте, че дори за тези мотиви, които ги лансираха преди една седмица, че ще направят искане и ще поискат оставка на правителството по секторна политика, сигурност, те остават сами. Нека да направим... ДПС маши ги подкрепят. Доколкото знам, БСП заявиха категорично, че ще участват самостоятелни в този дебат и ще искат с техните мотиви. И те са наясно, че с 80 депутати, какъвто и механичен сбор да правиш, няма как да постигнеш 121, за да може да падне днешното правителство. Днешното правителство управлява страната и според мен успешно и според оценката, която дават и българските избиратели и това, което се дава като оценка от европейските лидери. Нека да си припомним само как започна българското председателство. Знаете, че тогава също имаше вот на недоверие, който беше внесен от БСП. Явно БСП искат в началото и в края на председателството да дигнат повече шум за някои секторни политики. Не бих искал да кажа, че няма слабости в някои от секторните политики. Но силата в политиката е, когато можеш с политически аргументи, с алтернативни предложения да даваш съответните решения за дадените проблеми, които стоят и които са наслагвани с годините. Кой не е Витон, разбирам, че въобще не се притеснявате от внесените, от предстоящото внасяне на мотивите за вота на недоверие. Когато опонентът ти не предлага нищо алтернативно, когато опонентът ти не може да бъде алтернатива, ние знаем БСП до какво води, когато управлява, аз смятам, че не само, че трябва да бъдем спокойни, но трябва да бъдем достатъчно уверени, за да продължим по този път, който сме начертали, да изпълним управленската си програма и самия факт, че имаме вече втора година, която се очаква да имаме икономически растеж 3,9,
най-ниската безработица, която имаме за последните 15 години сигурно. Аз смятам, че това е добър път, който вървим, и смятам, че председателството допринесе много, за да може авторитета на България да бъде много по-силно чут българския глас. Какво чухме в това интервю, макар и извадка от него? Опорни точки, анализ или мисъл за държавността? И трите. Опорни точки, ако е това, което и аз преди малко казах, без част от тази партия, че това е стратегия на БСП да удря в началото на председателството и в края му. Ако това е опорна точка, защото същото го каза в интервю пред мен и Димитър Главчев. Но то е колкото опорна точка, толкова и реално и действително. По-скоро на мен ми се струва, че опорна точка е това, че всеки път, когато БСП идва на власт, идва криза, макар че не го казва директно Цветанов, но дали и сега ще е така? То първо БСП, не виждам как ще дойде на власт, въпреки социологическото изследване на АФИС, което изравни двете водещи партии. Между другото, днес в Благоевград Цветанов казва, че има 4% да. Разлика, пък според социологията в ГЕРБ. Да. Едни и същи вестници четем. Добре, нека да чуем малко зрители. Имате думата, предаването по канал 3. Здравейте! Да, чувам ви. Здравейте. Дълго очаках. Извинявайте, за което. Да. Всъщност, това, което правите, е, не знам, една фотография. Журналистика в България няма. Жалко. Няма. Защо го казвате така? Свобода на словото, защото е истина. Значи, ако нямаше свобода на словото, нямаше да говорите в момента в ефира на Имате думата. Не, аз си плащам за това, извинявайте. Не дайте така с плащате. Всички си плащаме, за да си купите вестник, това пак си го плащате, за да четете в интернет. Плащате си интернета, това е услуга. Не, интернет. Благодаря. Благодаря. Значи, то е за, може би, за младите, за неграмотните, за олигофрените. Добре, искате ли да си говориме приятелски, да говориме нещо, в което да има смисъл от този разговор? Няма как да си говориме приятелски, господине. Вие са назначени там, за да промивате мазоти. Любимото ми, любимото ми. Да мога да кажа мнение, което е различно от един господин, който всеки ден се обажда и хихика. Добре, искате ли да кажете това, което имате да кажете, защото си плащате за това нещо? Ами разбира се, че плащам на политици, плащам да ви гласуват разни помияри от чужбина. След това плащам за това някои други да са здравно осигурени. Плащала съм за да... А в свободното си време, освен да плащате, какво правите? Какво прави ли? Да. Ами защитавам си правата. Правото, за да живея. Защото съм тормозена непрекъснато. Вие знаете ли... Кой ви тормози? Да. Вие знаете ли, че всичките софиянци, на които ни взеха имотите, сме хора, които са доживотно осъдени на доживотен затвор. Добре, това е тема, която може би трябва да разискаме. Няма да стане в един телефонен разговор. Разбрах драмата и мъката ви. Нека да чуем следващия зрител. Добър ден, вие сте. Алло, да. Чекам следващия мисъл. Ама вие сте, давайте. Да? Да. Чува ли сега? Абсолютно. Ами вижте, кога ни ми е обаждането връзка с журналист и една забележка към използвам даване на думата към канал 3. Във връзка с канал 1 на Българска национална телевизия. За футбол ли ще си говорим сега? Моля? За футбол ли ще си говорим? Или за слънчевото затъмнение? Към дети, които имат въпрос по отношение на културните мероприятия и така нататък. Защо на една личност, която е в Италия, в най-голямата там признат за
класик, голям наш изпълнител, при смъртта му не се каза нищо дума за Петко Радев, става въпрос. Направете ми изразнеха връзка с отношение, когато взима по културните въпроси. Може ли такова нещо? Добре, разбрахме възмущението ви. Ако има още зрители, разбира се, сме готови да ги включим. Но да се върнем малко, понеже темата беше внасянето на мотивите за вот на недоверие. Това ще се случи най-вероятно в сряда. Още сега, да. Да. Преди началото на Европредседателството, след Европредседателството отново вот на недоверие, комфортно мнозинство между ГЕРБ и Обединени патриоти, 121, ако сложим тук и независимия, сигурно може и 122 да станат. Много интересно как ще гласуват другите. Цветанов тук в интервюто за ДПС понамекна, че БСП ще внасят сами вота, но ДПС казаха, че темата сигурно се тяхна още преди 6 месеца, когато внесоха първия вот на недоверие. От Движението за права и свободи казаха, темата трябва да е сигурност. Както и да гласува ДПС, е ясно дори за БСП, че този вот аритметически не може да мине. Аз мисля, че целта на социалистите е именно да се шуми, да се изричат обвинения към управляващите, защото внасяйки тази сряда, дебатите трябва да започнат следващата сряда, което е в рамките на председателството няма да е приключило. И те залагат на дебата, да се чуе, пак повтарям, за трагедията, която отне живота на два млади мъже, военнослужащи, да се чуе за майките на децата, тези нещастни жени. Да, личната спорно. Помощ. Това е моето обяснение. На самите БСП е ясно, че няма и 0,001 като процент вероятност да мине. Темата е много хубава. Неочаквана ваканция. Вот на недоверие по темата сигурно. Защото сега е лято, трябва да се заговори нещо за политика, защото знаем, че август месец всички ще излязат отпуска и за политика няма да се говори. Пък това е възможност опозицията отново да преброи влиянието си сред електората и да види какви позиции ще има преди евроизборите и после изборите за местна власт. Да чуем още един зрител. Вие сте. Ало, добър ден. Добър ден. Желая успех на предаването. Обаче се един... Това предаване има история. Благодаря ви, че му желаете успех. Нека да наистина да имам присъствието в ефира на Канал 3. И отявам колкото е възможно по-малко. На кого да това не го разбрах. Може ли пак да го повторите, че не го разбрах, признавам си? Аз съм един фидиотяващ се българин. На кого да вярвам? На Бюгарин цар, който направи хубаво за 800 дни? Или на другаря Бойко Методия Борисов, възпитаник на Магнаурската школа в Симеоново, който се опитва да обяснява какво значи 200 литра на квадратен метър при една добре работеща канализация? Това се отича за отрицателно време. Имате ли нещо като въпрос да поставите? Чуваме ли се? Имате ли нещо като въпрос да поставите или констатация? Защото назад във времето тая негативна енергия няма да ни направи по-добри. За да знае 200 литър на квадратен метър при една добре работеща канализация се отичат за отрицателно време. А парите бяха изядени. Добре. Ако може да обяснете ми това. Ех, как да ви го обясня? Трябва подробно да ме запознаете. Как се открадат... Какво да запознаем? Нещата са толкова прости. Еми, сигурно да аз не ги вдявам нещо. Като човешкият живот няма никаква стойност, когато се гордея, че съм гражданин на иженарицаемото понятие България с неотдушена площа, като повече от момента официално е разпродадена. Добре. Разбрах ви на финала, като казахте за разпродажбата. Дали е така? Всеки сам може да прецени какво ни взеха, какво ни дадоха. Равносметката е, знаете кога да я направите, когато има избори. Отивате, гласувате и търсите вашето мнозинство да ви представлява. Понеже имаме много малко време, ми се ще да покажем нещо, което пък наистина за финал е добре. Защото е лято, снимка от морето и целувка от фолк певицата Преслава, която пък се хвали с ново Ферари за
300 бона. Така изглежда тази кола, подкарана от фолк певицата. Както се казва, бързите пари са на едно място. Едни хора развиват кариера и карат ферарите, сигурно на 30 и няколко години, а други блъскат с мотиката по цял ден и това е. Аз съм забелязала, че ферарите имат много хора по света. Обаче... Не парадират, нали? Не парадират. Това не искам да квалифицирам, но не е задължително да му се радва на ферарито, да е жива и здрава детенцето, което очаква също. Но ми е необяснимо. У нас, ако не се похвалиш с нещо, все едно не го притежаваш. Как ще разбереш колко струва едно ферари, нали? Почваш да гадаеш. А така, около 300 бона струва. Зависи от цвета, нали? Знам, че ферарите-та зависи от цвета, кое е червено, е по-скъпо, кое е жълто, черно и така нататък. А изпълнителката е споделила, скъпата кола намери ли място, което е израз на нейната песен «Не се изтриваш». Може пък и някаква реклама да е, не знам. Не се знае, но ще видим. Това беше «Имате думата» за днес. До края на месеца ще бъдем заедно. Очаквайте ни и утре. Телефоните ги знаете. Гледайте канал 3.